Уха, да, то завива на там. Дай по-угас. Яко белите топици. Здравейте, твичери! Запътили сме се отново към подземията на НДК. Този път с екип на Нова телевизия. На тях им беше много интересно нашето приключение. Да им покажем малко пастървите на Хадес. Та, ще влизаме. Не знам дали ще успеем да хванем пастърви този път, но сега ще влизаме с екип на Нова. И да видим какво се е променило от последния път, както влизахме в тунелите. Ще се пробвам да стигнем този път до края. За тези от вас, които за първи път посещават канала, това е канал предимно за риболов. Случат се доста интересни неща, така че натиснете subscribe бутона, няма да скучавате, и натиснете и камбаната, за да получавате нотификациите. Сега чакам Ники тук да се оправя с пътна помощ. И палим. Добре. Радвам се, че отговаряме на представите. Здрасти, Ники съм аз. Здравей, Николай съм аз. Здрасти, Ники. Сега, аз също имам облекло. Обличам го, моето е дори моето много по-смешно, защото съм с бутуши до тук. Представям ви Николай и Михаил, момчетата, които уловят риба в каналите на София. До сега всички знаехме, момчета, че в каналите на София плуват предимно фекалиите на гордите софиянци и на гостите от провинцията, както и най-различни бокуци, тежки метали и други опасни за здравето предмети и течност. Вие, момчета, твърдите обаче, че тук, в тази река, има риба. Вярно ли е това? Да, в тази река има риба, защото това всъщност, този канал е река, която идва от Витоша. И когато има прекалено много силни дъждове, сваля рибите, които са балкански пастърви, които се предполага, че живеят в най-чистите реки, слизат тук, живеят и дори стават по-огромни размери и стават чудовищни. В смисъл, поне живеят в тъмното и леко се видоизменят. Тоест, Ники, има сега голям шанс или да хванем огромни пастърви с 3-4 очи, или да хванем някое зайче, някое опитна мишлене, нещо такова. Да, някое краче, пръщче и така нататък. Но със сигурност риби има. Риби има. Ти осъзнаваш ли, че след това видео тези канали ще се напълнят с хора? Едва ли има много желащи, които да дойдат да ловят риба тук. Риболова е по-скоро занимание, което да си сред природата, да си на чист въздух, да се разходиш. Спининга е такъв вид риболов, в който изминаваш десетки километри. Може да изминеш 5 км без удар. Това е динамичен риболов, не както всички си представят риболова, да стоиш на една кофа и да мяташ цял ден и да гледаш оклей. И да, и да гледаш в точка една плувка цял ден. Това е динамичен риболов, той си е и спорт. Сега всъщност потъваме в тъмното, така ли? Тъмното, неизвестното, студеното и страшното. Да, сега влизаме в подземния град. Пътва там, какво ни чака? Еми, ще видим, не знам. Аз когато влезах, имаше доста интересни неща, останки от маратонки, паяци, някакви странни видове мушици и така нататък. Колко навътре ще влезем? Ми, може би към 2-3 км ще влезем навън до едно място, което ще го видите. Стават два тунела и се разделят. В единия има светлина, той се пада някъде в началото на Южен парк, а другия тече някаква малка река от него, на която, не знам, може би води към някакви други тайни тунели, които вече водят към множеството тунели, които са пръснати под града. Топ!
първи път на този канал, това е канал за Рибло. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбаната. Какво правиш тук, бе, приятели? Тук ли живееш? Да, спокойно, да. Колко време? Иначе тук вече почват някакви такива. Фона там се губят следите от човешка дейност. А то каза, че са горили кабели. Явно крадат кабели някъде. Е тук някакви плаяжини. Това е като такова лятна резиденция на хлад, братле. А? Ако искаш влез, ако не излезеш. Уха, да, то забиваната. Да, да. Съвсем не сте върхи линчи. Ако си сам, ако сме само двамата човек, ние насрахме тогава. Направо. Тук внимайте серватури. Серватури. Момчета, вие ме доведохте в моря, в Сталина на пръстените. Чучетата купаха твърде алчно и надолу. По-скоро в тунелите на Хадес се купихте ме. Зачакваме да видим някакъв друг прилет или някаква бесовица. Страшна. Минавали ли сте от тук? Да, да, стигали сме доста надалеч и след това не посмяхме да продължим, защото трябваше да газим в плитка река, за да се продължи в серия от тунели, които водят на някакво друго място, което още не сме се престрашили и може би няма да се престрашим да отидем. Всъщност ние видяхме сега един от обитателите тук на това място. Да, затова казвам в мой клип, аз до сега не съм виждал, но с този път оцелихме на такъв обитател от подземния град и не е окей, и сега сме повече хора, но не е окей да сте сами или да сте двама човека и да го срещнете. Да, аз даже се запътват на сянката, както гледам. Аз се стреснах, даже идват някакви. Те са като зомбите си. Не, само ще ги забавят. Те чай ги снимат. Бели пробници, човек. Белите пробници. Взимате. The winter is coming. Лайто лукът. Едва по-страшно нямаше как да стане, брато. Аз ще ги посвета, ма. Батко, да не ни вземат и нас от белите блудици. Батко, най-плукът.
Ема ти аз не направо не спрях на коза. Да, с този филм, когато ти казах за него, за Румъния, са точно не такива, обаче там вече някакво 100-200 човека. Да, да, да. Какво е на тука, бе, Ники? Какъв е този символ? 666, the number of the beast. Не знам, преди малко като излезнаха бродниците, не ти беше смешно. Тя е изобщо направо човек. Абсолютно. Само като видях тия сянки човек как се движат и единия как беше изкривен, точно като бял бродник. А тука е точно толкова студено. Точно, да. Тук е мога да настъпи бялата смърт след малко. Текст е супер, а? Супер ден може. Е, тук може да поспрем, горе-долу това са, до тук им обитават хората, по-натам няма следи. Натам виждахме графити, човешки обувки, разни други неща. А, това тук го е носила реката, когато дигне нивото. Това стига до тук, може и по-нагоре, виждате, това е нанос от реката. Тоест сега с вас тръгваме там, където не, общо взето не е стъпал човешки крак. Крак, да. Преди да го направят, разбира се, това да. Те са го направили, затворили и от тогава никой не е идвал. Да. Надявам се да натам да не срещнем пак някакви бели бродници, както тези преди малко, които бяха в началото. Така ли ги наричаме тия хора, бели бродници? Не знам, тук е доста студено да ги наречем така в момента. Да. Виждате, че температурата е около нулата или... Абсолютно чувствително по-студено, отколкото... Така горе, ако е 15-20, тук е около нулата, се излиза пара от устата. Да. Аз си замръзнах, така че малко да се поразбързам. Да, малко по-бързо, защото имаме доста път да извървим. Ще от шабла, ако да не се ли? Тогава тия ще подскача, че сме на другата. Е, за е, тук само трябват мутуши. Аз съм както винаги съм с най-скилени такица. Летен модел. Знам. Виж пуха. Снимам го, виж какъв е як. Успях да го заснема, мисля, че. Той беше бял? Бял беше бял, с черно. Черно, да. Домашен любимец. Или някой опит на мишка. Видяхме много странен пух. Черно и бяло на петна, по-скоро прилича на лабораторна мишка, отколкото на див пух. Или на домашен любимец. Да, е страшен домашен любимец. Не знам дали сме успели да го заснемем, надявам се да мога да ви го покажа. Но белите бродници със сигурност ни стреснаха най-много от всичко. Надявам се да не виждаме повече от тях. А тук в момента е може би минус. Хладно е. Стигнахме до място, до където стигнахме миналия път и натам просто няма как да продължим. Или просто не смеем. Може би по-скоро не смеем, отколкото не можем. Пишете в коментарите, искате ли да продължим още по-навътре. И ударете камбаната. Това път са CNN. Момчета, защо спряхме тук? Ами спряхме, защото както се вижда зад нас вече е река, канала приключи. За да продължим напред трябва да имаме пещеризон, водолазна екипировка, бутилки с кислород или поне лодка. Тоест каналът е до тук, така ли? До тук е изработено, там си е реката както се е била едно време. Ами да, предполагаме, че да. Вижте, какво има натам? Какво се вижда ти в тунели? Какво се случва под София? Аз лично съм стигал до тук специално в този тунел. Това, което съм виждал в други тунели, е виждал съм хора, които живеят в канализационните шахти или по-точно там, където минават тръбите на топлофикация. През зимата
хората стоят там и се изкарват зимата. Веднъж излезнаха трима, като костенурките нинджа от шахтата, ние се стреснахме, това беше преди 10 години в Студентски град. И след това излезна там главатарин, който беше километър от него, го пускаха само вечерта и ни помолиха за цигари и ни разказаха своята история. Защо го пускат само вечерта? Еми, защото е по-агресивен. Как казваха? Дългия. Да, той беше 2 метра. Ние всъщност си срещнахме и тук такива хора. Да, ние срещнахме тук, тези бяха, защото тези бяха малко по-стряскащи, защото едно е да ги срещнеш докато си стоиш на пейка в Студентски град, да. Друго е да ги срещнеш тук в тази обстановка. Колко са тунелите под София? И аз, докато правих ресърч, докато търсих информация за тунелите, се оказа, че са десетки километри тунели. Аз тези, които ходих, са тези съответно с реки, за да търсим риби в тях, но всъщност има десетки катакомби и тунели, които са правени за бомбоубежище, така че хората, които са на власт, ако стане атентат или нещо, да могат да се измъкнат бързо. Дори има тунели, които се минава с кола и се стига до Бояна, до резиденцията гора. Къде е този тунел? Нямам представа, няма никакви скици, нито в библиотеката, нито никъде няма сведения за тези тунели, къде точно водят, нито архитектурни скици. Тоест, но ти може да се каже, че ти си един вид изследовател, нали? Търсиш лека по лека, търсиш под столицата нови и нови пътища. Ми по-скоро изследовател, не бих казал, по-скоро търся рибите на всевъзможни места. Да. Е ти ли интересно да тръгнеш по тези тунели, които тунелите на властта, ако мога да ги наречем, нали така? Еми, не, тунелите на властта, но там не бих тръгнал тук, като гледам доста непроходимо и не съм чак такъв ентусиаст, за да продължа нагоре. Ами ние момчета сме, ние момчета дойдохме тук все пак да ловим риба и на закрито, нали така? Да пробваме да видим, защо тук има ли удобно място? Да, малко по-натам се разширява, а точно където и пада светлината от тунела, всъщност вече оттам се излиза, но ние няма как да излезем, точно на този път ние сме плащали неведнъж пастърви, което предполага, че от този път, като, като има висока вода, трябва да ги свали някъде тук, долу. Няма логика горе да има, долу да няма. Въпрос на късмет и шанс е да успеем да излъжим някого риба. Машкарче. Огромно подземно машкарче. Трол от хора. Не, истина пичо. Дали ще ги срещате пак тея клота? Ти шли в къде казаха? Някъде на времето какви тунели са попали. Да, като в нормалните европейски държави. А още по-якото е, че в Европа няма столица, на която да има ски курорт на по-малко 10 км и всичката тази вода идва отгоре от Витоша реално. И на мене ми е болно, аз съм сноубордист и ми е изключително болно. Западен скьор, а краси ще става скьор. Да, аз съм много западен начинач. Това е хубаво.
като съм тук и ми изплува образа на този индивид. Вземете ни по една двайска, закарайте ни до махалата и ще ви покажем даже как го правим. Чакай, бе, бате. Аз двайска си мислих, че иска спирт, защото един на един съм купувал спирт. Ходихме с един кошар и викам двайска спирт. Въобще не съм сетил за хероин, да. Аз съм с десния си мозък, викам, варите плохо, бе. Сега е момента отново да ви попитам и да ми кажете честно, защо го правите? Адреналина, който доставя това удоволствие риболова, ни кара да търсим рибите на абсолютно всякакви места. Какво се занимавате, момчета, когато не сте последите на тунелните чудовища? Аз в момента работя като веб дизайнер, учи се да програмирам при един от най-добрите програмисти в България и с това се занимавам. И с блогърството. Занимавам се с финансови инвестиции и риболова е моят психотерапевт. Аз това ще да кажа. Вие сте сериозни момчета с сериозни професии и човек не би очаквал да ви срещне тук, точно тук в тунела. Ами да, може би за някои хора ще се учуват, нали, че се занимаваме, че практикуваме такъв вид риболов и се завираме по точно такива дупки, но нас ни достава изключително голямо удоволствие и общо взето хорското мнение малко не е на заден план. Не се ли очудват колегите ти, като им кажеш тръгвам за Перловската и ще се завра по НДК да търся пастървите? Да, със сигурност точно това ми се случи преди да дойдем да се срещнем с вас. Имах два сериозни клиента, които бяха в офиса, но бяха подготвил, шефа ми е стабилен и го бях предупредил и ме пусна, въпреки че клиентите бяха там, той ги поезда да мога аз да отида, но той ме разбира, защото и той всъщност е рибар и разбира какво означава тази страст. Какво казват близките ви, след като има някаква опасност все пак? Най-малкото в тази тъмница да паднеш и да си щупиш крака. Това е съвсем реално от това, което видях аз. Да, този риболов не е чак толкова екстремен, като ходането на Сейшелите. Там близките ми се притесняваха повече, защото бяхме навътре в океана, на 14-16 часа от най-близката суша, в нищото, без абсолютно никакъв обхват. Единствено капитана имаше сателитен телефон, който ползваше да го предупреждават, ако има бури, и нас такава наистина ни удари, и тогава вече си мислех, че е края. Чак са, как така? Чак, ти скочи много рязко. От Перловската скочи на Сейшелите. Какво е това? Еми, аз обичам да практикувам риболов на всякакви места, от планински рекички до големи язовири, в Гърция на морето, по гръцките острови и оттам до Сейшелите. Отидохме с приятели на приключение там. Тоест, когато не си на Перловската, си там на Сейшелите. Може и така да се каже. Какви риби се хващат там, Мишо? Там хващахме акули, риби меч, докато вадихме големи туни, акулите отдолу ни ги изяждаха и беше доста... Аз лично за първи път отивам там, това е така наречения big game. Голямата игра в риболова, ловят се най-големите и свирепи риби на света. Какво свирепо хванахте? Кое беше big fish, която хванахте? Ми акулите и sailfish, който е най-бързата риба в света, развива над 100 км в час. Двуметрова риба с огромно платно, тези селфиши, като плътноход, риба плътноход. И доста трудно я вкарахме в лодката. Готвача всъщност я вкара, защото само той има опит и си личаха и белезите по него от опита му на вадене на такива риби за меча в лодка. Тази поне изядохте, надявам се. Не, върнахме я. Тя е ценен вид, който го връщахме. Ядяхме други групери, които ги вадихме от доста големи дълбочини, над 100 метра и при декомпресията нагоре на излизането, те така или иначе умираха и хапахме тях. Големите и ценни риби също ги връщахме обратно. Те сега хората, защото сигурно 50% от хората, които са ни гледат, са запалени рибари и сигурно искат да те удушат, като чуят, че се хващат такива риби и не си ги изял. Да, доста странно реагират хората на това, особено по-старите рибари, но младото поколение все повече и повече практикува catch and release. И... Какво виждаш ти по нашите реки и язовири? Какво е положението с рибата? Положението с рибата е, че намалява с всяка изминала година. Първо има големи замърсявания, доста прегради, които пречат на рибата да мигрира и
свръхулува, в който с него се борят различни организации, които са неправителствени, на своя глава организират групи, които да пазят даден водолем и по този начин да се справят с набезите на бракониери. Така ли, вече има частни охранители, така да го да, нарича? Да, даже вчера по новините даваха как на язовир Огоста в Гонка бракониерите са се блъснали с джипа си, докато са ги преследвали хората, които пазят язовира. Ако не могат държавните органи да се справят, хората се организират и да пазят рибата, така ли? Да. То за държавните органи също е трудно, защото водоемите са много, те няма как да са навсякъде. Затова е необходимо и хората, като видят бракониери, да сигнализират. А много от твоите колеги ловят не заради удоволствието, а за да се наядат безплатно? Да, безплатна вечеря или да избият парите, които са дали за стръв или за тъкъм. Да. Което не е правилно. Къде е по-интересно? Тук на Перлската или на Сейшелите? Всяко място си има своя чар, както видя и тук беше доста интересно. Всяко място е интересно, а наскоро на една малка река се случи нещо много интересно на мене и на Ники. Попаднахме на давещо се куче, което беше влязло вътре в реката и температурата на въздуха беше минус 4 градуса. Какво направихте? Еми това, което направихме въобще без да се замисляме и двамата е да го спасим. Бяхме с гащеризони, скочихме от едната страна на реката и се опитвахме да го спасим по всякакъв начин. Отне ни време да го спасим, но в крайна сметка всичко завърши с хепи енд. Може би около час се го спасявахме, носихме клони. Трябваше време кучето да ни се довери, за да ни допусне до себе си, да го хванем и да го изтегнем. Знаете ли каква му е съдбата на това куче сега? Да, видяхме го след 2 седмици, си тичаше свободно с другата глутница от селото и го видяхме с група ловджийски кучета. Какво е следващото предизвикателство пред вас, момчета? Какво ви очаква? Нещо повече от това? Има ли нещо повече и по-интересно от това, което направихме сега? Винаги има изненади, винаги има неочаквани обрати в риболова. Да. Това му е интересното, защото мяташ примамката, мятане след мятане и не знаеш кога, в кой момент, какво ще ти удари и на какво ще се натъкнеш. Има ли място в София или някъде по страната, което е уникално, което трябва да го превземете? Да, има такива места. Чувал съм за пещери с бели, полуслепи пастърви, извори на пещери, които са доста интересно място, което бих искал да посетя някой ден. Готови ли сте за тия приключения? Разбира се, винаги сме готови за приключения. Сигурност. Пожелавам ви успех! Беше ни много приятно да се запознаем. Благодарим. Живи и здрави. Живи да и здрави, да. Следващия път, ако хванете пастърва, да изпържим, а? Нашето мото е не изяждай мечтите си, с цел да хванем още по-голяма пастърва и да достигат по-големи размери. Това е добро. Не изяждай мечтите си. Мисля, че вашето мото, момчета, е супер. Уважаеми зрители, не изяждайте мечтите си.